Православната църква е определила 20 януари за почет към Свети патриарх Евтимий Търновски. В същия ден е и народният празник Петлюв ден. Свети Евтимий е роден около 1327 година в Търново, столица на Второто българско царство. Още твърде млад, Евтимий се издигнал високо със своите знания, мъдрост и чист духовен живот. Духовните му търсения го отвели до Килифаревския манастир, където около 1350 година станал монах под духовното ръководство на преподобния Теодосий. По-късно, в продължение на 7 години, пребивавал в Цариград и в Атонската Света гора. Завръщайки се в родината, свети Евтимий се усамотил в пещера недалеч от Търново и построил там църквата Света Троица. Скоро при него се заселили ревностни ученици и се образувал цял манастир, превърнал се след време в огнище на просвета и чист духовен живот. В 1375 година свети Евтимий заема патриаршеския престол. Той станал патриарх по всенародно желание в една от най-бурните и страшни епохи в историята ни. Проявил се като истински пастир, служил на Бога и народа без отдих и почивка. Когато в столицата нахлули турците и започнали да безчинстват, Евтимий смело се изправил срещу техния предводител и го накарал да спре ужасната сеч. Сред писъците, бодър и силен с пророческата си осанка, той издигнал глас: «Не бой се, народе мъченик! Вярвай в Божията правда и милост! След Голгота иде възкресение!» С заповед на султана патриархът бил изпратен на заточение някъде в осиротяла България. Предполага се, че е издъхнал през 1401-1402 година. С пустиннически подвиг просия и по достоинството на просветителски престол се възкачи, откъдето с лъчите на богопознанието и добродетелите озари всички и чашата на безкръвното мъченичество изпи. А сега, като предстоиш пред престола в горния Йерусалим, Евтимие, моли Христа, нашия Бог, за тези, които почитат твоята памет. Здравейте, уважаеми зрители! Днес бих искала да споделя с вас една от най-силните мисли на свети патриарх Евтимий. Съществуването и преуспяването на моя народ и на вярата на моите предци
е и моята лична съдба. Житиеписецът Григорий Цамблак сравнява делото на свети Евтимий с стореното от законодателя Моисей и от египетския цар книголюбец Птоломей. И с основание. Това, което сега предстои да се случи в Да сме живи, да сме здрави, уважаеми зрители, е да преминем към фолклорната част на предаването. За днес имаме план да ви запознаем с обредите, изпълнявани от нашия народ на 20 януари. Останете с нас! Народния календар Петлюв ден има две дати. По стар стил е отбелязан на 2 февруари, а по нов днес, на 20 януари. Празникът е познат под различни имена. Това се дължи на съвпадането на датата на неговото честване с датата на християнския празник, почитащ паметта на свети Евтимий Търновски. Самото название Евтимов ден не е много популярно. По-разпространени са неговите производни – Евтимия, Ихтим, Ехтимя, Хетим, Евтимюв ден. Срещат се още и имената Петеларов ден, Петлешков ден, Петелков ден, Петлов ден. На някои места в България се среща и името Света Черна, тъй като там се коли задължително черен петел. За произхода на празника Петлюв ден са няколко. Едната гласи, че това е древен славянски празник в чест на лова и пчеларството, на който се приема новата генерация ловци. Според други изследователи, празникът е мъжки аналог на обичая Бабин ден. Съществува и трета версия, която се основава на исторически момент – турското робство и еничерството. Ще ви я разкажа, разбира се, но нека да бъде след ето тази песен. Яничари, ходят мамо, цело на село,
Разпространената версия за произхода на празника Петлюв ден е свързана с събирането на кръвния данък по време на турското робство. Разпитаните стари хора и легендата разказват как смела българка скрива мъжкото си чедо и отказва да го даде на турците, а те се заканват, че ако не го предаде, то ще бъде заклано. Тогава жената заявява, че сама ще заколи скъпото си момче, но няма да им го даде. През нощта тя извежда и скрива детето си далеч извън селото. После заклала в полунощ петела на прага на къщата и опръскала с кръвта му навред. Когато сутринта дошли повторно, турците останали стъписани от постъпката на майката. Смята се, че от тогава та до днес този ден се отбелязва като празник на мъжката рожба, като ден на мъжкото начало на българския род. Нека сега ние да се порадваме на таланта на ето тези български момчета.
част от днешната ни среща ще отделя специално за рубриката Загадка. Вижте каква е вашата задача за този месец и побързайте с отговорите. Защо мълчаната вода, използвана в редица български обичаи, се нарича така? Отговорите ви на загадката за месец януари очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на януари. Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балканфолк, будният дух на българската нация, живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора, най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията!
стигнахме и до момента, в който своя специален поздрав от да сме живи, да сме здрави ще получат именниците. На 20 януари имен ден имат Евтим, Евтимия, Евтимий. Да ви е честито името. Хубав празник! Приключваме за днес, приятели. Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави очаквайте точно на 1 февруари, когато ще отбележим и Трифонов ден. До среща тогава! Да сте живи, да сте здрави!